пуцам, помощь! Цел ты такой, в уста тебе! След вчерашния триволов, когато видях близо 1 метър в пайка, как се изнася леко-леко бавно от краката ми, все още не мога да спя. За съжаление бях с костурски тъкъм, леко подготвен, и когато щуката се изнесе на 2 метра, метнах пастърова блесничка с тефлонова кука без контра. И 0,25 повод флуорокарбонов. И чувствах, че рибата просто ми се изсмя. Ако беше ударила, можеше и да не разбере, че съм я закачил с този тъкъм. Сега съм се подготвил доста по-добре, с доста по-големи примамки, и отиваме да я търсим. Това е наистина риба, която се улавя един път в живота. Метрова штука. Дано този ден е днес. Успях да мигна 2-3 часа и сега отивам пак отново да я търся. Пожелайте ни успех. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили, и натиснете subscribe бутона. Отиваме да търсим штуки гиганти при минусови температури. Наистина трудна задача. Дано поне набараме активни и успеем да хванем дори и някоя малка. Но целта са ни големите. Ако нямаме успех с големите, ще почнем да търсим малките. Стигнахме на място и с брат ми почваме да ги търся. Температурата е доста под нулата. Има лед. Лед навсякъде. Надяваме се и каналите не са замръзнали. Да търсиме и студеняли штуки. Общо взето, с пендинг воблери, ако с неутрална плаваемост и с по-дълги паузи. Това е което ми носи успех в това време. Или много бавни колатушки, които се водят едвам-едвам. Така че да има шанс штуката, дори колкото и да е пасивна и да е изпаднала в летаргия, ако минеш достатъчно близо до нея, да я провокира по някакъв начин. Ще ги тестваме и на силикони и ще видим кое ще яде най-добър резултат. Къде има странично перка, виж, е тук. Е, там къде ми е воблера, пропад. Отгоре ми се стори, че е штук. Вижи ми толкова штука, ще е метър. Штукарския риболов е един от най-трудните риболови, именно заради поведението на штуката. Един ден тя може да се сцепи да кълве, да е активна за определен период от време, 2-3 часа сутрин, вечер. Но след това има дни, в които може изобщо да не кълве. Може да ври от штуки, но да нямате удар цял ден. Ще ви дам пример дори на платеното на Панчарел. Знаете каква гадна локва е. Дори и там бяха пуснали 300 кг штука и ни въртяхме 3 часа без удар.
А ние бяхме едни от първите, които разбрах като пуснаха штуките. Още даже не бяха и бодени толкова много. Представете си, 300 кг штука в локва и 3 часа нито един удар. Примерно от 7 до 10. След това полудяват. Имаше 5-6 риби за 20-30 минути. А сега си го представете това водоем, в който е супер обезрибен. Какъв ви е шанса да хванете штука? Штукарите са много интересно племе, въпреки множеството капота, които се правят. Човек, който е лавил штука и му е влезнала под кожата и в кръвта, винаги си остава штукар. Наистина тази риба е най-атрактивният хищник за ловене в България, поне лично за мен. Достига огромни размери, най-забата, най-хищно от всички. И доста борбен, за разлика от бялата риба, които риби до кило излизат като парцеляци. Еми това е, продължаваме, ги мъчим за сега без никакъв успех. Пробваме блесни, силикони, клатушки, воблери, големи, малки, джъркове. За сега нищо, успяхме да оплашим само една риба. И това беше. И чакаме хепи ауър. Ще ги потърсим и на някакви други разклонения, да видим дали може да хванем нещо. Екшън! Ето, че търпението се възнаграждава. Първия пайк за деня. Удари на пойнтерче. Пойнтер е много подходящ за тук, защото е съспендър. Гази малко по-надълбоко, понеже брега е отвесен. Хванахме първата штукичка. Хурей, хурей, хурей! Спасихме капото. Най-накрая имахме удар. Почна да вали и сняг, хора. И най-накрая, ето, търпението и обикалянето ни се възнагради. От 4 часа нямаме риба. Най-накрая хванахме една, само да не ни удари. Сега ще я върнем, не бягай. Изпуснах една към килограм и половина на друго място. За съжаление, точно като дигнах воблера от водата, туловището ѝ се изви, тръгна да го удря, но аз вече бях извадил воблера. Много тъпа ситуация, до сега съм псувал, но не включи камерата. За да не псувам, че имаме все пак и малка аудитория. Изпуснах рибата на деня, но сега поне хванахме и спасихме капото. Не изяждайте мечтите си, пичове, тия риби стават по метър. Мятай направо, за да правиш да обхождаш по-голем периметър. Времето се влуши, почна да вали сняг, по-скоро с ограшица. Продължаваме, ще се опитаме да половим още малко. Да видим дали няма излезе някоя наистина добра штука, която си заслужава. Ако се питате защо съм с очила в това време, тези, които не знаят, очилата са много важна част от риболова, независимо бил той на штука или на нещо друго. Просто ви дават супер много предимство. Хванал съм десетки штуки и други риби благодарение на очилата. Позволяват ви да видите рибата преди тя да ви види. И така имате предимство и повече удари. Примерно на места, които изобщо не бихте метнали, може да видите риба.
Има различни лещи. Важното е да махат от блястите. Най-важното за рибарските очила е да махат от блястите на водата. Такива има от 20-25 лева на балцер, които са най-ефтините, които ще ви свършат работа, до 500 лева на Коста Делмар, които са доста скъпички, но всеки, каквито му харесва, става въпрос, че са задължителна част от екипировката. Дали ще са за 20, дали ще са за 500 лева, не е от толкова голямо значение. Важно е да ги имате. Ето тук стигнахме до едно по-хубаво място. Дълбочък вир, мисля да го пробвам. 100% лежи някоя щука тук. Приятели, току-що ми е такова една штука. Сега ще се пробвам. Обаче примамката и беше голяма. Сега ще се пробвам с по-малка примамка. Помощ! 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 Без повод съм! Помощ! Помощ, бе! Целата и такова е в устата, бе! Помагай, бе! Помощ! Аре, бързо, бе! Бързо, че е хубава риба, бе, момче! Не мога да те чакам, брат! Леле, на ръба е! На ръба е, копел! На ръба е! Много хубава штука! Хо-хо-хо! Бе, бе! Yes, бе! А! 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 Ха-ха-ха-ха! Yes, бе! Уоу! Гледай! На ръба, човек! На ръба! Ти си мислиш, че е метровка ли? Да. Ето, момчета, точно преди да си тръгнаме, се възнаградихме след тази штука. Много хубава штука. Много мора писалчици, бебе! Ковнахме топана най-накрая, за който сме дошли. Не, не е метровката, за която сънуваме, но доста хубава штука. Дъждове, снегове и най-накрая, точно преди да си тръгнем, ето пайка ме ковна и карабинката ме спаси. Ако беше 1 см на лапава по-навътре, край, заминаваме. Късмет, чист късмет, че този, улових този пайк. Чист късмет. Това е, приятели, абонирайте се за канала и очаквайте още зимни штуки. Поне до забраната. Шибнете по един лайк, ако ви е харесал този пайк. Хайде да връщаме рибата обратно. Пуснем штуката във водата. Отиваме да я пуснем. Това е наистина уникален пайк. Достави невероятно удоволствие. Сега отиваме да я върнем. Както казах, риболова през зимата на щука е доста труден, но се отблагодарява с упорство. Още в началото ви споменах. Трябва да търпите много на капота, да търпите много на това, че нямате удари, и
се стига до това, което се стигна днес. Успешен излет. Пишем го успешен. Ако беше ударил някой крокодил метър, щеше да се помни и вовеки. Но за съжаление нямахме такъв успех. Пак предоволно. Наистина пожелавам на всеки такава риба и такава емоция. Другите хора изпитват удоволствие, имаме просто такъв адреналин ме пере, дори от дребно костурче, особено като няма пък нищо. Заради това съм влюбен в това хоби и заради това ми доставя удоволствие. Тоест, за мен риболов е моя наркотик, както казва Гошо от почивка. Адреналина от риба е по-голям от този на кокаина, да. А така, този велик рапър. И това е. Това е, хора. Край на днешния излет. Щупете с край бутончето. Ударете към банарийката и до скоро. Та броени седмици дни до откриването на пастървите. Ще половим още штуки до тогава и след това почваме пастървите. Или поне докато не забранят и штуката, защото скоро я забраняват и нея. 15 февруари мисля, че беше. И почваме да ловиме пастъри. Спомен, напишете в коментарите, кое ви е по-интересно да гледате. Штука или пастъра. Ще го сложа и като въпрос анкета горе. Където ви е по-удобно, там гласувайте или пишете. Хайде!